Какво е това ли? Това е страхотният сенник, който предлагаме. Страхотното покривало, сенник за челното стъкло на всички видове марки, модели автомобили. Става за комбита, хеджбек, за всякакви видове марки, модели автомобили, за бусове, както виждате, и за баничарки. И сега ще ви покажа колко лесно се поставя на автомобила това нещо. В момента времето е доста ветровито, но ще се преборим. Поставяте го на едното огледалце, прехвърляте го през автомобилчето, отивате от друга страна на автомобила, слагате го на другото огледалце. Имаме едни кукички, закачате ги някъде в предната част на автомобила. Аз си ги закачам за бронята, няма никакъв проблем да ги закачате където и да било. И вече зависи от автомобила. Кукичките, които са отзад, може да ги закачате примерно